Глава 31. Обяснение от Бог Капила за странстванията на съществата. Ом намо Бхагавате Васудевая. Божествената личност каза: според своята карма и под надзора на Бога, душата е принудена да влезе в женска утроба, носена от потока на мъжкото семе, отреденото и тяло да приеме. На първата нощ спермата с яйцеклетката се слива, на петата мехур се образува, на десетата е като слива, а след това постепенно се превръща в буца плът или в яйце според формата необходима този път. След един месец се оформила вече главата, а през втория – крайниците, ръцете и краката. В края на третия има ногти, пръсти, кости и коса, кожа, гениталии, очи, ноздри, уши, анус и уста. На четвъртия месец са се появили вече главните седем елемента – хилус, кръв, плът, маст, кост, мозък и семе. В края на петия усещанията за глад и жажда възникват, в края на шестия зародишът натясно притиснат отвред от околоплодните води, отдясно в корема, започва да се движи и различни пози да заема. Подхранван от това, което майката яде и пие, зародишът расте и остава там, за да се развие. Насред отвратителните субстанции нечисти, зараждащи всякакви гъмжащи черви и глисти. Хапано от тях навред по тялото нежно, детето страда в агония безнадежно и в това ужасяващо състояние час по час губи от болка съзнание. Когато майката яде горчиви пикантни храни или които са твърде кисели или солени, тялото на детето от тях непрестанно го боли в страдания едва поносими и неизразени. Свряно в утробата, притиснато от червата, на една страна в майчния корем лежи то, присвило към стомахчето си главата, с гръб и шия, като че е лък извито. Детето като птица в тясна клетка остава, без свобода на движенията и тогава, ако има късмет, може да си спомни, всички сполетели го беди огромни, през последните му раждания сто, и скърби отчаиващо горкото то. За какъв мир и спокойствие на ума, в такова положение да става дума? В седмия месец съзнанието му се развива, тласкано от въздушните потоци то надолу слиза, и до суш като червеите в същата вонящата кухина родени, не може място да си намери, доде за раждане настане време. Съществото живо в това ужасно положение, увързано от съставки материални седем слоя, с допрени длани се моли за своето спасение, на Бога, който поставил го в тези условия. Душата казва: прислонявам се в нозете на Господа Всевишен, който в образи различни по земята върви. Той хвърлил ме тук заради всеки грях предишен и еничък той би могъл от страх да ме спаси. Сега аз, обвързана от своите дейности чиста душа, в майчина утроба по заповед на Майя наказана лежа. На Бога върховен отдавам почитанията си смирени, който редом с мене, ало е неповлиян и неизменен. Той е безграничен, но възприеман в покаялото се сърце. Отдавам своите смирени почитания в лотосните му нозе. Отделен съм от него, защото в земно тяло съм се въплатил и така с качествата и сетивата си съм, уви, злоупотребил. Макар да съм духовен, а Господът е трансцендентален, спрямо създанията и спрямо този свят феноменален, не му е и нужно физическо тяло и в слава голяма, сияе с качествата си дивни, аз му се покланям. Съществата под влияние са на природата материална и се въртят в самсара в тежката борба екзистенциална. Този живот обословен се дължи на тяхната забрава, на връзката им с върховния трансцендентален Бог. Затова без Божията милост всъщност невъзможно става човек да се заеме с предано служене пропито с любов. Никой, освен Всевишния в облика на свърхдушата, не направлява неподвижни и подвижни съществата. В миналото, сегашното и бъдещето той присъства и делата разни на обословените души напътства. Затова да се избавим от страданията на този живот, нека да се отдадем единствено на Върховния Бог. В корема на майка си, насред изпражнения урина и кръв, изгарена от стомашния огън, оплетена от пъпната връв, въплатената душа пребивава дълго в майчината утроба и нетърпелива да излезе месеците брои, молейки Бога. О мой Господи, кога аз, окаяната и грешна душа, ще напусна този тесен затвор и от мъка ще се спася? По безпричината ти милост, неподлежаща на описание, макар едва на 10 месеца аз съм с пробудено съзнание. Скъпи мой Господи, ти си приятелят на падналите души.
освен с молитва и прослава, как човек да ти благодари? Душата въплътена в други видове тела, само чрез инстинкта ориентира се в света, възприемайки единствено чрез сетивата това, което е приятно или неприятно за телата. Но аз имам снага, в която мога сетивата си да контролирам, да проумея на къде отивам и дестинацията си да избирам. Затова на теб, върховни, отдавам почитта си с уважение. Благословил ме с това тяло и дарил ме с духовно зрение. Мой Боже, макар да живея в ужасна тегоба, аз не мечтая да напусна майчината си утроба и пак да падна в кладенеца глух и сляп на житието мрачно в този земен свят. Майя Деви, новороденото лавя на часа и лъжовното му битие отново се завърта в неспирния цикъл на раждането и смъртта, в който вечно живата душа е сякаш мъртва. Затова без повече да се разсейвам и суетя, от мрака на невежеството нека се освободя. С помощта на моя приятел ясното съзнание, просто като направя за ума си притежание, лотосовите нозе на Бог Вишно и така, от прераждането безброй да се спася. Бог Капила продължи, така 10-месечното в майчината утроба, докато искрено купнея и възхвалява Бога, силата, която съпътства мъките родилни, тласка го с глава надолу сред води изобилни. Избутано надолу изведнъж детето, от утробата провира се напред с главата, бездиханно от силни страдания обзето, лишено от памет, то идва на земята. Омазано цяло в изпражнения и кръв, то гърчи се до суш като черве и окаян, поело на Майя лъжовната стръв, изгубило себе си, горко ридае. След като излезе от корема детето, под грижата на личности е взето, неспособни да разберат какво желае, и така от тях се подхранва и бозае, не можейки да откаже, което му дават, то в нежелани обстоятелства попада. В постеля цяла, в бацили и пот то лежи, и да се почеше не може дето го сърби. Какво пък да говорим да седи, да се изправи или да върви? В той безпомощно окаяно състояние комари, боболечки, микроби и други разни твари хапят бебето, чиято кожа е чувствителна, и то от знание лишено плаче покъртително. Така детството му в страдание минава и все по-голямо и голямо момчето става. С мечти непостижими този младеж, гневи се и съжалява, понеже е невеж. С растежа на тялото малкото същество, забравяйки себе си в своето невежество, раздува лъжливия си престиж и гнева, и със себеподобните си сее връжда. От незнание тялото за себе си приема и в неразбирането си временни неща за свои притежания погрешно взема, а нещетата му расте ли расте така. Заради тялото, което е източник на постоянни беди и което го следва, тъй като не успява да прекрати невежеството си и дейностите, произлизащи от него, той е потикван да върши дела, движен от своето его. И така на тези усилия, за да получи плодовете, трябва отново да се ражда и умира в световете. Ако отново стъпи на пътеки нечестиви, повлиян от дружба с люди похотливи, и с тях непцето и пола си наслаждава, той пак, както преди, камада се отправя. Като с хора светски общува в своеволност, човек лишава се от честност и от чистота, от милосърдие и необходимата сериозност, от духовен разум и от свенливостта, а също и въздържаност, слава и опрощение, оставяйки се на ума и сетивата във владение. Никога не общува и с вулгарен глупец, пропилял добрата си съдба като слепец, който за себе реализацията дори не знае и е танцуващо куче, с което жена си играе. В най-страшна иллюзия се оплита и страст лъжовна този клетник с полита, който се сближава с някоя жена или с човек привързан към плътта. При вида на своята собствена дъщеря, от прелестите объркан самият брама, безсрамно се затича пред нея в случката прочута, като елен, когато бе приела облига тя на кошута. Никой от съществата от брама сътворени, хора, богове и зверове в тези вселени, не е неприкосновен, освен мъдрецът на Раяна, от иллюзията в облик на жена омайна. Просто се опитай да разбереш колко са безнадежни опитите да се превъзмогне Майя под формата на жена, която само с движението на изящните си вежди държи в плен дори великите завоеватели на света, който се стреми да постигне съвършенство в йога и познава себе си, отдавайки служене на Бога. Никога не бива да общува с привлекателна жена, защото писанията казват, тя към ада е врата. Създадена от Бога, представител на Майя е жената,
и който приема служене на нея от ръката, трябва да е сигурен, че това е пътят към смъртта, точно както изоставен кладенец покрит с трева. Душата, която в резултат от привързаност към жена, на свой ред получила една девойка снага, в облика на съпруга си гледа отново в лицето на Майя, мислейки си как той дарява блага като в рая. Една жена за това трябва да счита своя съпруг, дом и децата, които обича, за смъртна клопка от Божията Майя отредена, както сладката песен на ловеца е пагубна за Елена. В зависимост от съответното си тяло, съществото, с материален начин на мислене, странства горкото, от една планета на друга заради плодоносните си дела, а там върши нови, на които неспирно пак вкусва плода. По този начин душата жадна получава подходящо тяло, с което да се наслаждава, изградено от материален ум и сетива, в съответствие с плодоносните дела. Щом дойде край на последствията от дейността, този край нарича се момента на смъртта, а на друг вид реакция сложи ли се начало, това се нарича раждане в ново тяло. Когато очите не виждат вече цветовете на всемира, с ослабването на очния нерв зрението умира. Така макар взор вътрешен да притежава, душата въплатена клет слепец остава. Така и тялото, където възприятието се случва, когато вече нищо нито чува, нито чувства. Казва се, че е умряло, а когато тялото приема, за самата себе си се казва, че душата е родена. Затова човек от смъртта не бива да се ужасява, нито в идеята, че е това тяло да се прислонява, нито наслаждението сетивно да преувеличава истинската природа на душата, като осъзнава. Нека по света непривързан преминава, като устойчив в намерението си остава. С правилно виждане надарен, в преданото служене укрепен, към отъждествяване с тялото песимистичен, той свежда го до илюзия с разум скептичен, тъй може да живее спокоен и безучастен, в пределите на този земен свят нещастен.